ще опита да изкопае кладенец, защото ни трябва да. След като изгоря първия ден, не можеше нищо да прави. И ми е много трудно да преценя какви умения точно притежава. Сега ми трябва това. И то много. От дни нямаме пресна вода и спомагат ми го усеща. Ще трябва да помогна пред голям разход на енергия. Ден 6, 10 часа и 2 минути. Няма нищо по-важно